Сега ние ще ви покажем нова група измамени за работа в Великобритания от скандално известния трудов посредник Андон Гинев, когото потърпевши от Русе пребиха преди дни пред камерата ни. След репортажа на Олга Василева от Русе ни потърсиха над 50 души от Троян и близо толкова от Велинградския район. Хората нито могат да заминат за Англия, нито могат да получат обратно парите си. Всеки от тях е изгорял с по 1200 лева. Излъганите заплашиха с линч трудовия посредник, че още веднъж ще го бият или още два пъти и го дадоха на прокурор. Вижте продължението на тази история. Росица Ралчева от Троян попада на изгодна оферта за работа в Англия, във фирма за опаковане на макаронени изделия. Обещават и около 6 паунда на час. Жената подписва договор през декември. Напуска работата си като продавачка, взима заем от 1200 лева, които връща и сега, но така и не заминава. Защото тези хора преобърнаха съдбите на много хора. Живота ни стана ад. В момента са празници, ние не празнуваме и плачем. Само в Троян над 50 души плащат на фирмата Великобритания 2014 по 1200 лева. Подписват и договори, според които трябва да заминат за острова 6 месеца след това. На момента, като го прочетох, му се обадих, че този договор не ми харесва и си искам парите. Никой от потърпевшите не успява да върне парите си, взети на заем от банки или познати. В село Света Петка 90% от хората са безработни. 30 от тях са потърсили спасение от мизерията и безпаричието във Великобритания. 39-годишната Наиле Пепелянова е сред тях. От 9 години е без работа и сама се грижи за 9-годишния си син ученик. Поръчки ни трябва за храна, за дрехи, абсолютно за всичко. Без пари за къде? 86 лева, ако мога да покрия аз. Тока и водата. Друго нищо. Да си покрия къщата. Покрива ми стои от 6 години, не е покрита къща. Затова, както виждате, отвънка тече от всякъде. Примамливата оферта за Великобритания обещава на шивачката на Иле 6 паунда на час във фабрика за пакетиране на ориз и олио. За да тръгне, жената плаща на фирмата посредник 1200 лева. Ме взе ги от мой братовчет. Сега? Да, и сега няма откъде да ги върна. А работа няма. Договори вече също. Немотивата ме подведе, отидох да изкараме някой лев. За 5-6 месеца колко договора, но обаче нищо не стана. Всичко стана фалшиво. Имам 3 деца. 3 деца как се издържат с 40 лева помощи. Като няма пари, 2 деца имам, с кого ще ги храня? 2400 с сина ми дадохме. 2400. Аз съм карам 55 години, вика няма ограничена възраст. Обещаха ни там пакетиране на ориз, на захар, фасул. Групата от Велинград трябвало да замине за Англия в началото на март, но фирмата посредник отложила пътуването им с 2 седмици и ги пратила на курс по английски език. За последно чули посредника Андон Гинев преди месец и от тогава не могат да се свържат с него. Той един път вдигна и това. И повече не вдига телефон. И какво ти кажеш? Че ако искате за Чехия да отивате на работа, викам аз за Чехия 1200 лева не става. Ние с 100 лева може да заминем за Чехия. Този мъж ни разказва, че съпругата, синът и снаха му все пак успели да заминат за Англия. Но като пристигнали се оказало, че освен самолетните билети няма нищо осигурено. Оставям и пари да се върнат. Нямат работа. Просто лъжа. Подобно на измамените в Русе, и тук хората искат линч за собственика на посредническата фирма. Нека да дойде, той ще разбере какво ще му се случи.